Добре, аз съм Тео и днес ще играем Майнкрафт. Разбира се. И вие вече сте в 10-ти епизод на нашето Майнкрафт оцеляване. Отиваме в кафената и мисля, че първо ще събера още малко кол, за да може да станат примерно 40. Сега. Ще взема и този етан кол, защото ми е много по-близко. Диамант! Намерих, братко! Диамант! Диаманти! Ох! Диаманти! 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 Братко, намерих диаманти! Точно на 10-ти епизод! Диаманти! Намерих диаманти! Колко са? 6 диаманта! Ла-ла-ла-ла, диаманти! Не мога да повярвам, че намерих диаманти. Сега ще направя кирка и меч. Точно сега, на момента. Как минах през него? Не знам. Много яко. Ето вижте. Това е бък. Уоу, вече мога да стоя само върху него. Добре. Диаманти. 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 Леле. Ще ги запазя. 100% ще ги запазя с този секси диамант. Секси диамант. И тази кирка. О, ще се направя още... Какво са? Ще се направя още една кирка. Защото така гледам, че с мина маля. Айде и заминавам в мината. Диаманти! Айде, сезам, отвори се. Отвори се сезам. Добре. Отвори се сезама. Леле, не мога да повярвам. Намерихме диаманти. За 40 достатъчно, да. Чуха през скелети! Ау. Аз бегам, братко. Бегам, братко. Чао. Много досаден. 20 левел съм! Вече събира още. Станат 40. Държа на обещанието. Чуги няма го чупим, защото там е... Торът. Торчето. Тирири. Готово 40. Пица тези дубки! Вземате с двете. Аз мисля, че този епизод ще бъде най-кратък от всичките, защото когато намериш диаманти, ти трябва на спокойствие да ги гледаш. Да го гледаш. Леле, како се подскача? Аз си подскачам. Подскачам. Като и нещо се подскачам, не? Амаха. Еми, те колко дълго стана? 4 минути. Еми, ще изгледа. Тъй. Мисля, че искам да изгледа навънка, тъй като вече е ден. Там. Вече е ден. Силите ще ме прежва. Айде, искам да вляза с кирката. Толкова ли ми дебела кирката? Обиждаш ма. Обиждаш ме. Толкова... Казах, че е ден! Зомбаче! Каква видя? Той ма сканира от 5000 км. Да, от 5000.
Той 5000 км не сканира. Ето е тук, пред мене. От 5000 км. Така, май няма да стане. Не бъдам къде излизам, тъй като е вечер. Ще сложа малко в честа да пълня всичките честове. Примерно, малко храна от тази и малко от тази. Тук ще сложа и това. Ще сложа и този лък, защото той е насушен. Ще сложа тези 5 стрели. Имаше още няколко стрели. И тук в честа. Я вече, стрели. Диаманчета. Какво да сложа? Тъй като не ползвам толкова много щит, ще го сложа тук. Ще го взема за всеки случай. Тъй като не изхъбихме кирката до край, ще го празнуваме с скачане. Юпи! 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 Диамантите днес беше късметлийски ден. Щом е 10-ти епизод. Еми, чрез диамант. Еми, добре. Айде, приятели, чао, до следващия епизод.